Концлагерът е място, създадено за задържане на големи групи хора при ограничени права, обикновено в тежки и нехуманни условия. Терминът е най-често свързан с нацистска Германия, когато такива лагери са използвани за преследване на евреи, политически опоненти, роми, хомосексуалисти и други групи, считани за нежелани от властта тогава. Как е минавал деня на хората в тези лагери? Събуждане и проверка. Деня започвал рано сутрин, често преди зазоряване. Затворниците били събуждани и принуждавани бързо да се подготвят за сутрешната проверка. Те трябвало да се строят на плаца, където се извършвала проверка на присъстващите. Всяко отклонение или липса на дисциплина водено до наказания. Закуска. След проверката затворниците получавали оскъдна закуска, която обикновено се е състояла от чаша заместител на кафе и малко количество хляб. Храната била недостатъчна за поддържане на здравето, особено предвид тежкия физически труд, който следвал. Принудителен труд. През по-голямата част от деня затворниците били ангажирани с тежък физически труд, който бил безмислен, като преместване на огромни маси камъни от едно място на друго. Те били принуждавани да извършват различни задачи, като строителни работи, копане на канали или работа в производствени съоръжения. Условията на труд били изключително тежки, а надзирателите често прилагали насилие. Обяд. На обяд затворниците получавали малка порция супа, която била предимно вода с минимално количество хранителни съставки в нея. Тази храна била далеч от достатъчна за възстановяването на енергията и изразходване по време на труда. Следобеден труд. След кратка почивка затворниците продължавали с принудителния труд до вечерта. Вечеря и вечерна проверка. Вечерята обикновено се състояла от малка порция хляб и чаша заместител на кафе или чай. След това се провеждала вечерна проверка, при която затворниците отново били сторявани и броени. Тези проверки често продължавали дълго, особено ако има липсващи или наказани затворници. Лягане за спане. След вечерната проверка затворниците се оттегли в пренаселените бараки. Условията били изключително лоши. Тесни нарове, недостатъчно одеяла и липса на отопление през студените месеци. Болестите, как се сещате, може би са се разпространявали доста бързо в тези условия. Този строг и нечовешки режим бил съпътстван от постоянен страх от наказания, насилие и произвол от страна на надзирателите. Много затворници не оцелявали дълго при тези условия. Зверствата в нацистските концлагери са сред най-жестоките актове на човешка бруталност в историята. Те включват систематично физическо, психическо и емоционално унищожение на милиони хора. Жертвите са били подлагани на нечовешки условия, насилие, изтезания и убийства. Ето някои от основните зверства, извършени в лагерите. Газовите камери. В лагери като Аушвиц, Биркенау, жертвите са водени в газови камери под претекст, че ще вземат душ. Там те са убивани с отровен газ, който води до задушаване в рамките на минути, а труповете са били изгаряни в крематориум, за да бъдат прикрити следите от зверствата. Нечовешки медицински експерименти. Затворниците са били използвани като експериментални обекти, без спойка и без тяхното съгласие. Като много добър пример може да дадем доктор Йозеф Менгеле. В Аушвиц той провежда опити върху близнаци, инжектиран химикали в очите, стерилизация и ампутация. Много от тези експерименти са водили до ужасни страдания и смърт. Физическо и психическо насилие. Както казахме по-рано, затворниците са били редовно пребивани, изтезавани и наказани за най-дребни нарушения или изобщо просто е така, без причина. Наказанията включвали бой с къмшици, обесване, изгаряне или оставане да умрат в изолирани помещения. Живот в мизерия. Както казахме по-рано отново, затворниците са спали в претъпкани бараки, често без отопление, с слама вместо легла. Масови разстрели. В някои лагери или извън тях затворниците са били разстрелвани масово и били хвърляни в масови гробове. Възрастни деца, жени и мъже са били убивани на място, ако са смятани за неспособни за труд. И това беше от това клипче, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, един лайк и ще се видим вече за новата година. Приятно посещение на нея и чао!